Gmail Manager предлага 15 вида справки, които ви дават информация как се развива вашият бизнес. Следете всичко от приходи на база ден, месец или година, доставки и клиентски абонаменти, до продукти, ревизии и плащания към инструктори. Всяка справка ви дава ясна и точна информация в реално време, предоставена в удобен за вас формат. Нека разгледаме някои от основните отчети. Дневен, месечен и годишен отчет ви дават обща информация за вашите приходи от продукти и услуги в цифров и графичен вид. Справките продажби и доставки предлагат подробна информация за продажбата на вашите продукти, както и приетите доставки. Ако водите отчетност на база клиент, може да прегледате кой клиент каква печалба ви е донесъл и какви точно продукти и услуги е закупил с помощта на отчетите справка за клиент и лоялен клиент. Информация за всички издадени ваучери може да получите справка ваучери. Следете наличностите и установете липсите от справка ревизия. Може да съхранявате ревизии по дата и да ги достъпвате по всяко време. Всички посещения с инструктор биват записвани, както и сумата, която инструктора трябва да получи. Повечето отчети могат да бъдат експортирани в Excel чрез натискането на бутона Принтирай. От тук може да ги принтирате директно или да ги съхраните локално на компютъра.